Привет! Това е трети ден от поста и четем Йоан 3 глава. Между фарисеите имаше един човек, на име Никодим, юдейски началник. Той дойде при Исуса нощем и му каза: Учителю, знам, че от Бога си дошъл, учител, защото никой не може да върши тези знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус в отговор му каза: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой отгоре, не може да види Божието царство. Никодим му каза: Как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дей се чуди, че ти казах, трябва да се родите отгоре. Вятъра духа, откъдето ще и чуваш шума му, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е със всеки, който се е родил от духа. Никодим в отговор му каза: Как може да бъде това? Исус му отговори: Ти си Израилев учител и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам, това, което знаем, говорим и свидетелстваме за това, което сме видели, но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? И никой не е възлязъл на небето, освен този, който е слязъл от небето, т.е. човешкият син, който е на небето. И както Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина в света да съди света, но за да бъде света спасен чрез него. Който вярва в него не е осъден. Който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син. И това е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да си открият делата му. Но който постъпва според истината, отива към светлината, за да се явят делата му, понеже са извършени по Бога. След това дойде Исус с учениците си в юдейската земя и там живееше с тях и кръщаваше. Също и Йоан кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много вода. И людите идваха и се кръщаваха, понеже Йоан още не беше хвърлен в тъмница. И така, възникна препирня от страна на Йоановите ученици с един юдеин относно очистването. И дойдоха при Йоан и му рекаха: Учителю, онзи, който беше с теб отвъд Йордан, за когото ти свидетелства, ето, той кръщава и всички отиват при него. Йоан в отговор рече: Човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че реках: не съм аз помазаник, но съм пратен пред него. Младоженеца е, който има невястата, а приятеля на младоженеца, който стои и го слуша, се радва твърде много на гласа на младоженеца. И така тая моя радост е пълна. Той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Оня, който иде отгоре, е от всички по-горен. Който от земята земене и земно говори,
който иде от небето, е от всички по-горе. Каквото е видял и чул, за него свидетелства. Но никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Защото този, когато Бог е пратил, говори Божиите думи, понеже той не му дава духа с мярка. Отец люби сина и е предал всичко в неговата ръка. Който вярва в сина, има вечен живот, а който не приема сина, няма да види живот и Божия гняв остава върху него. Амин. Много за размишление има отново тук, но гледам, че в този период на пост Бог така насочва в посока учители. И отново виждаме отношението на Йоан, как няма конкуренция, няма съревнование, има смирение. И всъщност истинските учители имат това осъзнаване, че който е земно говори, който е от небето, говори от Бога, нали? И казва, човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Нали? Тук говори да го вземе истински. Вярвам, че наистина учителите, които Бог изпраща в последното време, ще са хора, които знаят, че са изпратени, които знаят, че са призовани и потвърдени. Няма да са хора, които са така наречени самозванци или самосъздадени, или просто те самите са го пожелали и по някакъв начин се опитват да се докажат или да правят някакви плътски опити. Но ще бъдат хора, които наистина ще идват със свидетелство от небето, ще говорят наистина думите на Бога и това ще се вижда с живота им. Защото виждаме, че пишеше и така Исус живееше с тях и кръщаваха. Учениците кръщаваха там. Това е може би едно от най-предизвикателните неща в тия последни времена. Вече възможността да живеем с нашите лидери, водачи, учители е близко до невъзможна, но това, което може да правим е наистина да споделяме живота си, да се търсим, да общуваме, да бъдем открити, за да може наистина да споделяме нещата от живота, през които преминаваме, за да може наистина да споделяме трудностите, с които се сблъскваме и наистина всеки един от нас да бъде истински. Иначе църквата остава заблуда, че всички други са перфектни, а пък само ти си някакъв сбъркан, защото само ти имаш проблеми, другите сякаш нямат. Затова толкова много държим на това в църквата всичко да е открито, да има искреност и истинност, защото иначе възможността за появата на лъжи учители, лъжи учения е много голяма. Пък и към това сме призовани. И така има много за размисъл. Насърчавам ви наистина да обърнете внимание днеска на тая глава. Много ключово за благовестието всъщност е този пасаж, в който Исус говори с Никодим. Начинът, по който Исус представя благовестието, всъщност е много дълбок и уникален. Виждаме благовестието споделено и чрез апостолите, но начинът, по който Исус тук го споделя е много дълбок. И вярвам, че ако има
осъзнаване за това и споделяме благовестието на база на това, което тук е описано, плюс посланията на апостолите, всъщност ще бъде много по-ефективни в благовестието. Така че доста повод за размисъл. Това е за днес. Благословен и успешен ден от нас. Благословен.